Здравейте, уважаеми зрители, аз съм Росен Петров, а вие сте с операция История, предаването, в което всяка неделя, точно от 16.30 часа, търсим истините за българската и световната история. Опитваме се да разберем какви сме били ние българите в миналото, за да знаем какви можем да бъдем днес и, разбира се, най-важното, какви можем да бъдем утре. Днес ще говорим за една от вечните теми в нашата история, за ролята на съветската армия, дали освободителка или окупатор, за това дали паметника на съветската армия трябва да бъде демонтиран или пък покрит с саркофаг. Има и такава идея. Вече кръга на шегата чуда се как на някой не му е хрумнала идеята да качим паметника на съветската армия на чинията от Бузлуджа и той да бъде изстрелян на луната, а командир да му бъде пловдивския Альоша. Извън шегата този паметник определено разделя хората. Едните го заливат с боя, другите се събират там с портрети на Сталин и двете неща са ми много странни. Гост по темата ще ми бъде бившия преподавател в Военната академия, полковник от резерва Йордан Костадинов. Той ще говори по една друга много интересна тема, много скрита, много покрита. Това е опита на българските партизани комунисти да свалят от власт другаря Тодор Живков. Ще говорим за това как всъщност е убит или по-скоро самоубит Горуня, един легендарен партизански командир. Днес ще говорим и за нещо за мен по-важно от разчистването на сметки между партизаните. Поредната порция северо-македонски лъжи и провокации срещу България. Във времето, когато честваме Линденско-Преображенското въстание, там в Северна Македония пак изляха помия срещу нашата история. Излязоха публикации, че всъщност практически целият български управленски елит на България след освобождението е бил съставен от македонци. Такива български националисти са обявени за македонци, че могат направо да те убият тръпки. Ще ви дам само един малък цитат от статия във вестник Нова Македония. Той е забележителен, цитирам мнението на нашите съседи. Македонците без съмнение са най-интелигентните и културни жители на Балканския полуостров. Може би те са и най-силните и героичните. Те образуват, както е известно, управляващата част България. Толкос. Когато северно-македонците говорят такива неща, при мен говори професор Светозар Елдъров, а когато говори той, цяла Северна Македония потъва в мрак и тишина. Всичко това и още много факти в предаването Операция История. Предаването за нещата, които ни правят българи. Уважаеми зрители, сега ни предстои много интересен разговор по две теми. Казах ви, едната ще е за съветската армия, другата ще е за опита на преврат на Горуня, за това как той е бил самоубит. Тази тема за паметника на съветската армия е поле за конфронтация в нашето общество. Става дума за прочутия паметник с шпагина в центъра на София. Шпагина е автомата, който сочи гордо към небето. Тази тема се точи вече от 1992 година, когато Общинския съвет в София взима решение той да бъде демонтиран. Решение, което не е изпълнено. Има и решение на Върховния административен съд, което практически обесилва и обезмисля решението за демонтаж. Има спорове, чия собственост е този паметник. Едно е сигурно, той не е руски като собственост. Доколко съм запознат, той е публична държавна собственост. И решението за неговата съдба ще трябва да си е чисто българско. Едно наистина е ясно, този паметник разделя българите, не ги обединява, особено ако наближат местни избори. Тогава и двете групи някак си настръхват около този паметник. Всъщност, за цялата тази главоблъсканица от алинеи стоят едни много прости четири въпроса или по-скоро твърдения. Защо в центъра на София да стърчи огромен монумент на съветската армия, която не ни е освободила от нищо, а ни окупирала и която ни докарва тоталитаризма, казват мнозина хора. И не без основание. Втори въпрос. Обаче, защо подобни паметници, буквално копия на този паметник, има във Виена, Будапеща, Берлин и никой не ги пипа? И нали всъщност съветската армия победи хитлеристка Германия и то в съюз с Америка и Англия, казват други хора. И това ми звучи разумно. Трети въпрос. Нали всъщност
Паметник идва от памет. Това да помним. Всяка епоха ражда своите паметници. Някой човек може да помни епохата с добро, друг с лошо, но паметници като цяло не се пипат. И четвърти въпрос. Готови ли сме да скъсаме тотално отношенията с Русия? Защото ние може да си купим и 100 изтребителя F-16, може даже и F-35, и ядрена ракета да си докараме, и руснаците поне привидно ще си мълчат. Но виж, пипнем ли този паметник, доколкото познавам техния сегашен менталитет, там ще има такава реакция, че дори не ми се мисли. И така, при мен е бившият преподавател във Военната академия, полковник Йордан Костадинов. Добре дошъл, господин Костадинов. Много ми е приятно, господин Петров. Отново... Няма ли да го бутаме този паметник на Съветската армия най-накрая? Абе, да ви кажа, ние сме майстори на бутането. Малко сме така по-калпави майстори в строителството. И преди време имаше като деца един виц, разказвахме за един красив мост, където го гледали един американец, французин и българин. Американецът казвал, ако го пълниме с магазини, там такава печалба ще пада, че е страшна работа. Французина казва, ако го кичиме с цветя, гирлянди, музика и така нататък, какава красота. Българина погледна, река от две шашки, вика и значи какава заря ще стане, че да, красота. Да, това като Байганю, който видял Айфлата, кога е казал едно кило да, при вселения майката. Тук вече си имаме и бомбаджия, който срути мавзолея, така че всичко си ние вече сме го играли този филм. Добре, да, ама хората, които казват, ето сега ние вече живеем в друга система, демократична. Комунизма в България със закон е определен като престъпен режим. Такъв закон е прият от Народното събрание. Да. Защо в центъра на София да стои един монумент, те не обсъждат художествените му качества, защото той е дело на най-добрите български скулптори, който е във възхвала на Съветската армия, която практически не ни е освободила от нищо. От признателния български народ. Ние война на Съветския съюз не сме обявявали, те ни обявяват война. Значи, господин Петров... Един вид, че по този начин никога не може да скъсаме с комунистическото си минало и сме обречени да сме... Ако продължим... Да кажа, роби на това червено минало. Ако продължим вашата мисъл в тази плоскост, в тази логика, би трябвало християнски кръст да има само в Йерусалим. На друго място в света не трябва да има. Защото Христос не е ходил там. Нали? Но света е осеян с храмове, осеян с кръстове, осеян с манастири и така нататък. Тук става въпрос за съвсем нещо друго. Опростенческото обяснение на въпроса, виждате ли, Съветската армия от кого ни е освободила? Да. Ами, вие знаете, че на 1 март 40-та година нашата държава е закачена за тройната коалиция. 41-та. 41-та, извинявам се. А каква е тая коалиция? Тя е антикоминтерновска. Ние в предишни разговори сме говорили. Нейната задача е упоменато в книгата на фюрера «Моята борба» и там е записано какво трябваше да се случи с славянството, с нас на второ място. И в момента ние с вас можеше да бъдем сапунчета в някой луксозен хотел. По принцип Хитлер има и добри изказвания за българите. Абе хубав като е. Стари изказвания бойни другари. Като стари бойни другари. Да. Но нали знаеш, има една българска, как каже млаго да му стане драго. Става дума за съвсем други неща. Историята не може да бъде нагласявана, натъкмявана според моите или вашите разбирания и според делника и празника. Добре, какво ни дава тогава този паметник в центъра на София? Памет за какво? Скоро, да. Памет за това, че, за едно страшно... че Съветската армия ни докара комунизма? Не. За какво? За едно време, когато нашите мъже, които стояха начало на държавата, безразсъдно ръкопляскаха, че ние се избираме пътя, но единственият правилен и спасителен път на България и закачиха България за тристранния пакт. Ето това е страшно. Защото три пъти България е викала ура и е ставала на колене, ставала на крака в Народното събрание. Това е първият път от 14-та година, когато ние се закачваме на съюза на тройния съюз пак тогава. Да, срещу Антанта, първата световна. Знаете как завърши тя. Започна с овации, ура, слава. Единствено тесните социалисти тогава, 8 човека в Народното събрание, гласуваха против войната. Тогава всички единодушно гласуваха, че там трябва.
Завършихме с Ньойския договор, с наведени глави. Второто беше пак също, 40-та година. Знаете каква реч държи тогава Богдан Филов? Има в YouTube, гледал съм я. Обявяваме война на Америка и Англия и всички стават и бурно... Бурно акламират, бурни продължителни ръкопляскания. Да, да живее България и така. И после почва да падат бомбите. Да. Интересното е, че 48-ма година, когато на петия конгрес на нашата партия, тогава Георги Димитров изрича пак същите думи. Аз малко ще ги поразшира. Ние, казва, не си даваме, казва, никакви илюзии, че в нашата партия не се ще намерят наши партийни другари, които ще си мислят, че пътя, по който сме избрали, ще бъде гладък, гладък като паважа пред Народното събрание. Но този път е единствено правилен, спасителен за нашия народ, за нашата България. И всички пак ръкопляскат. Пак ръкопляскат. Да. Овации. Да. Как свърши това? Тръгнахме 10 ноември. Значи, това нещо сме го играли, играли, играли. Значи, ние сме народ по ръкоплясканията. По ръкоплясканията. А задава ли си въпроса, понеже ти си преподавал народна психология, че същите хора, които са посрещали германските войски 41-та година, те същите хора са ръкопляскали на съветската армия 44-та? Като бях ученик в София в средния курс, ходихме... Ние ли чакаме с светята на Оров мост. Ходихме да си купуваме банички в едно близко заведение и там този, който възрастният майстор, беше окачил на тезгяха отгоре партийни членски книжки. На радикалната партия, на демократическата, на народната, на всички партии преди 9 септември. Включително и на комунистическата, на нелегалната комунистическа. И аз го питах, чии са тия карти? Всичките, вика, са мои. Аз си плащах членски внос на всичките. Защото, вика, тая дойде сега на власт, утре другата, третата, третата. И си бех добре. Сега, вика, всички други ги затвориха, само мене ме оставиха. Тоест, в психологията това нещо се обяснява с понятието конформизъм. Това е много важно, когато човек... Нали, то е много научно понятие и ако трябва да го обяснявам, няма да ни стигне човек, да оставиш своето аз, да приемеш друго. Всичко, дори което не му е изгодно. Да, именно. Да, аз ще бъда с тази, която е на власт, както пееше НЛО-то. Става дума за съвсем друго нещо. Тук вече моралните стойности отиват на заден план. Чест, достоинство, преданост, идеал и така нататък вече придобиват. Вие си спомняте едно от нашите най-прекрасни произведения на нашата драматургия Големанов. Какво казва? Първо родата, после родината. Ето това е лайтмотива на голяма част от нашата управленска класа. Добре, тогава да минем към втората тема на нашия разговор. Каза първо родата, първо родината. Има една малко изследвана област в нашата история. Това е опита на сили в самата комунистическа партия, един легендарен партизански командир от Врачански отряд, може би един от най-дейните отряди в съпротивителното движение. Гаврил Генов се казва. Да. И на генерал Цвятко Анев, който е командир на Софийския гарнизон. Това е опит за държавен преврат, въоръжен срещу другаря Тодор Живков. Много хора слагат за това идеологически различия. Един вид, че Горуня бил маоист, че Китай го е командвал, че БКП се откъснало от хората, че се обуржуазаила, така да се каже. Докато когато говорих с тебе, ти ми каза, че това си е разчистване общо взето на лични сметки. Че имало кланове на партизанските отряди, така да се каже. Едно е за отряда Чавдар, откъдето е другаря Живков, друго е за Врачанския, трето е за Ихтиманския. Тук искам да ви кажа, ние в предварителния разговор не стана дума, но и преди този случай с Горуня има един момент на напрежение в партийните редици. Това е около априлския пленум. Когато трябва да се свали Вълко Червенков, 54-та, вече знаете, че Тодор Живков става първи секретар на партията 54-та година и две години до 2 април 56-та година, до самия пленум, когато генералният секретар тогава... Да, прочути априлски пленум. Да, да. Тогава е генерален секретар и така. Фактически Живков е втория човек. Се усеща едно напрежение в тия партийните редици и тогава трима бивши партизани и настоящи офицери, командири на дивизии, са извикани в София за инструктаж. Един от тези трима генерали, даже сега мога да му кажа името,
Да, генерал Панайот Каракачанов, бащата на Александър Каракачанов, политика Александър Каракачанов, в една беседа, така, като служих в Безмер, го бях завел там да разговаря, той обичаше да разговаря с летателния състав, но по най-различни теми спокойно разговаряхме и той ми разказа, като командир на дивизия в Хасково, е извикан преди няколко, нали, преди пленума, да. И му е дадено указание да никой да не излиза в отпуска. Т.е. привеждане на дивизията в бойна готовност. От кой извикан? От Живков или от Червенков? От Министерството на отбраната. Тогава, който да, е да. Министъра на отбраната. Не, ясно, че да. Тук няма личнове. И докато трае самият пленум, тези три дивизии са пълна бойна готовност. Даже едната леко е подвозена към София, в посока София. Но тъй като няма някакви ексцесии, всичко минава мирно и тихо, те се връщат от това и край всичко е... А каква е борбата между Горун и другаря Живков? Значи, тук много неща се изфабрикувах. Аз имах щастието и сега да седя с един от участниците в смъртта на самия Иван Тодоров Горуня. И да го чуя от първо лице единствено число, който е участника. Трима души са свидетели на смъртта на един обикновен редови полицай. Значи военното контрразузнаване или ДС разкрива, че има заговор срещу Живков. И отиват да арестуват Горуня. Заговора се състои не в това, не да се извърши преврат, а на определен пленум на Централния комитет на партията да се постави въпроса за възраждането на култа към личността. Тоест, ние свалихме един път култа на Сталин, разгромихме го, след това Хрущов. Знаете, Хрущов 64-та отново, идва Брежнев и в България се поставя въпроса... Че има култ към Живков. Има култ, заражда се култа към Живков, да. То не толкова към Живков, към личността. Да. По местата вече партийните организации са изсушени, няма инициатива, всичко се спуска отгоре, указанията, директиви и това е. И какво се случва на Горуня? И Горуня, като най-авторитетна личност, с голям актив, той е един от командирите на отряди с доста сериозен принос към борбата за новата власт. Да. Най-много акции, масово движение, партизан и така нататък, да не ги споменавам. Но той е бил един от най-подготвените хора в идейно отношение. Честно да ви кажа, аз като попрегледах така бившите командири, комисари на отряди, като се занимавах с този проблем, едва ли са имали кой знае каква марксистко-ленинска, както казахме тогава, политическа подготовка. Нищо подобно. Една-две брошурки, някой това чул, тук казал и така нататък. Да. Но ентусиазма, тая идея, идеологията е била много силна. Времето, самото време е било такова. И Горуня? Горуня... Спокоен. Той се извиква. Генерал Анев. Тук някои казват, че той ще ли да правят коменданта. Коменданта действително тогава е голяма работа на Софийския гарнизон. Да, генерал Анев е бил командир на Софийския гарнизон. Да, комендант. Тоест, ако някой трябва да прави преврат, това началника, е той. Началник на, той се водеше тега. Началник на гарнизон обикновено е командващия първа армия и надолу. Да, но комендант са по комендантските въпроси се занимава коменданта. Но той имаше голяма... Защото той всички караули, дежурни, длъжностни лица и така нататък са под негово ръководство. Абе човека, който държи ножа, така именно, се каже. Да. Именно. И тогава генерал Анев, който... Цветко Анев, който е комендант и близък приятел, самишленик на това, събират си още няколко души и умуват какво да правят. И въпросът е не да правят преврат, а въпросът е да поставят такава нещата, че Тодор Живков да няма къде да мърда на пленума. Хората казват, да, така е. Ама ето, един се намери, който да каже истината в очите. Защото, знаете, народната мъдрост, китайската, че красивите думи не са верни, а верните думи не са красиви. И в подготовката на тая цялостната, тук даже не мисля, че не може да се говори за някаква сериозна конспирация. Защото все пак генерал Анев е имал някаква вид подготовка. Нали. Те не са си и криели. И когато въпросът вече опира, че ще се подготвя такъв пленум, да се поставя, защото, между другото, и Тодор Живков и хората около него, те са, особено Митко Григоров тогава, Тано Цолов, тия по-младите, по които по-късно, те са, добре, ама орг секретарите, които са подготвили дневния ред на пленумите, все са го отблъсквали. Но обаче, когато вече виждат, че нещата опират и не могат вече да отказват на Горуня, те докладват на Тодор Живков. Другарю Живков, така и така, готви се да се внесе на дневен ред този въпрос. Той е като попарен. Какво мислите тогава?
И той се събира с най-близките си хора, обсъждат какво да сторят, как да противодействат. Тук става. Как противодействат? Както казва другара Сталин, има човек, има проблем. Няма човек, няма проблем. Решават какво. И тогава един от рицарите на революцията в лицето на генерал Димитър Гръбчев... Това го казваш иронично. Иронично, да, разбира се, да. А не, това е бил зловещ човек. Това е една митка Гръбчева. Именно, той знае, че той не си... Как, стамбулийски как? Защо го дават на Кочо Стоянов и на капитан Харлаков? Те знаят много добре на кого го дават. Защото те отдавна македонците са му прочели смъртната присъда на стамбулийски, че стамбулийски жив няма да стигне у София. И какво прави Митко Гръбчев? Митко Гръбчев отива да арестува Горуня. Да. Нали? Извиква един постови полицай, милиционер и един друг начинаещ криминалист, който в същото време трябва да напише протокола там за ставащото за арестуването ни това. Звънят на вратата на Горуня, отваря човека вратата. Какво се случва отпред първия милиционера, който трябва да заяви, че вие сте арестувани или така нататък? Вижда, като вижда Горуня милиционера, след него генерал Гръбчев, който е цивилен и е много се познават от съпротивата и така нататък. Изведнъж ръката на Гръбчев над рамото на постовия милиционер, този милиционер, който придружава това, изстрел в челото и Горуня, и той се обръща към това и пика, запиши, при опит да бъде арестуван, така нататък, се самоуби, самоубийство. Тоест Горуня не се е самоубил, а е самоубит. Застрелян се е като куче. Самоубили са го. Точно така, като куче го са го разстреляли. Сега вече там легендите почват, дали как такова, па, като звънели, па той бягал по балкона да гледа кои са отдолу, па видял полицията, па не знам, па се суетил, па те му казали предай се, па това е чисто такова. Аз на времето, като бях преподавател във военната академия, тогава разбрах, че той е живял точно пред входа на академията, това на тази улица, там където е... Асен Златаров. Асен Златаров, да. В началото там, даже къде това... Гледах така, нито има място къде да се съберат толкова полиции, нито нищо. Те просто са отишли да го убият. За какво говори това? Защото наближаваме пак напредък във времето. Как у нас винаги ли личното наделява, независимо от идеологията? Значи, аз и в разговора казах, българският народ има маса поговорки, но една от хубавите е това, че покрай мой Илия ми омръзна и свети Илия. Ето такива, такива лумпени, като генерал Гръбчев, така, бастисаха, съсипаха прекрасната идея за комунизма. А какво е комунизма? Комунизма е да няма експлоатация на човек от човека. Това е. Да не може човек да зависи от другия човек. Това обаче сега за младия човек комунизма е отбор от убийци. Добре. Да. Ето, искам само, ако ми разрешите, едно отклонение да направя. Минутка. Да. Въпросът за училищата. Как да се изучава комунизма? Еми, хубаво бе. А тия хора, нали, първо трябва да обясниш, когато обясняваш една наука, какво е комунизъм, ще питат учениците. Вие какво е? Учителя ще станеш, каже, Белене, лагерите в Свищов, Ловеч или Скравена, или да. Богданов дол. Това ли е комунизма? Ама и 25-та година поздравиха църквата Света Неделя. Е, това знам, е че между тема. Другото, един от твоите деди там е загинал, нали така? Да. Той не е смисъл, ти си малко странна история, човек. Така, ти си с леви идея, ма родата ти но тези неща, да. Много добре знаят, че това е една ювелирна операция на пане Бичев, шефа на столичната полиция, с младия и начинаеш тогава полицай Гешев, Никола Гешев, и я изпълниха прекрасно. Защото комунистите снемат. Тодор Павлов отказва да сведе указанието да се снеме, защото докладват... Имаш предвид, че атентата е провокация полицейска? Абсолютна. А, това е съвсем нова теория. А, няма такова. Вземете го, вижте. Готов генерал Никола Жеков, бъдещия министър-председател, стои с списъка с новите министри, където е сегашната банка. И чака. И търчи едно вестникарче и крещи. Взривиха това министър-президента, тогава така се е наричал, нали, министър-председателя, остана жив, нали, остана правителството, има големи разрушения, те тича. И тогава Жеков се прибира и свива платната. Той е готов, добре, като новия министър-председател. Там няма генерал Вълков, генерал Русев, тия, които са организаторите на
това нещо, истинските. Искаш да кажеш, че част от българската военщина или военния елит е използвал комунистите да им свършат черната работа. Пане Бичев казва на Никола Жив. Тем, когато той казва на пане Бичев, че атентат няма да има, защото комунистите се разкандардисаха, защото ще има много жертви, ще паднат. Той казва, направи всичко атентат да има. Добре, с това ще приключим твоя разказ, тъй като много напреднахме във времето. Щехме да говорим за паметника. Да. Не, само това е едно изречение. Едно изречение. Преди говорех пак пред една такава аудитория и ме попитаха защо трябва да държи руския войник Шмайзер. Не може ли да махнем само Шмайзера, нали така? Викам, вие какво искате? Цигулка ли да държи? Защото паметника на Штраус в Виена държи цигулка. Но нормално е Штраус да държи цигулка и напълно нормално е войника. Той е дошъл с това да покаже. Защото, с това завършвам, господин Петров, Хегел е много прав. Историята учи, че човечеството не се учи от историята. Добре, това е добро за финал. Историята учи, че човечеството не се учи от историята, но операция История ще продължи и след рекламите по България ОНЕР, когато ще говорим за новите лъжи, които изсипаха така наречените северомакедонци срещу българската история. Тук ще е големият ни учен професор Светозар Алдаров, а когато той говори, Северна Македония пута в тишина.